Безплатни гинекологични профилактични прегледи ще извършва лекарски екип специалисти от АГ клиника към УМБАЛ Стоян Киркович. Акцията е по повод празника на жената 8 марта. Целта е превенция на заболеваемостта от рак на шийката на матката. Прегледите ще се извършат от 1 до 8 март от 9 до 12 часа след предварително записване на телефони. Кампанията ще бъде официално открита на 1 март от 9:30 в АГ клиниката на булевард Генерал Столетов номер 2. За патрон на благотворителната инициатива «Пази женското здраве» е поканен общественият посредник Надежда Чакърова.